Да, толкова да знам. Да. Влизам в свободния стил, на фри оставам всеки ококорен дебил, все едно в затвора е бил или е убил, познай кой. Влизам и ти показвам твоя чай, стой. Защо да стоиш? Не знам и аз, представа нямам, но те обезглавявам, докато се ебавам и подчертавам чертата, която тупаш. И да спреш да се фукаш с това, че фукаш, подкупваш. Който и да е, но не и теб самия. От толкова джам си хванал левки мия. Ей ти тия лирики на фри, убих ли ги, кажи? Убива ми, това ми е паразитната фраза. Да, използвам я често и не е уместно да изглежда толкова лесно. Често борава с рими, разбрали? Унищожавам фекали в канали, които се правят на клошари с гадни инструментали. И след това едва са разбрали как сами са си го наковали. Пожелали са си го, това е. Влизам и пешката Саша ви закопае. Припира. Кепаса, поздрав от съседната тераса. Знаеш, че в задния джоб ми е фаса. Рай Граса е близо до байпаса. И май снасям информация на това, който е в гадна фаза. Гадна фаза, в която лея омраза. Чупа го като глинена ваза. И влизам в тази ключка, на която чупа таза. Да, какво ти кажа, доста фънки фраза. Омраза не лея. Права епопея, свързана с новия клип на Андрея. Слово ще посея и думи ще поникнат. А бълъците срещу мен трябва да свикват, да не предизвикват, защото ще умират и след това ще разправят как мастурбират на снимки на кой? Азис, Галена или много Пловдив. Мога ти кажа, че съм доста по-див с подростен олив, убивам ги сектата, даже след мен ефектно продължава пешката. Влизам аз, римите са ледени, виж как го прави на пушалка и трезвеник. Рапирам още от когато бях девственик и сега във всеки вестник има. Не, всъщност няма слова за мен, но съм надарен. Не ме оприличавай на Еминем, защото не звуча като него. Като конструктор, че лего подреждам твоето его. Ел фуего, ай селчи пего. Рабирам ги вратленце, точно така и до него стои Филип Веселинов Иванов. След бато сме си тръгваш изнасилен в Пирогов. Да, пясък изтича от устата, сприхав ми е рапа. Рапирам с понятието, което ти наричаш похвата. Лириката ми е саката, но има точно 10 крака. Не знам ясно. Не се напикаваш, бе. Напикаваш се, така е. Аз в Хенефа пикая, ти чертаеш. Не можеш да ме смаеш със смешните си лирики. Екзекутирам прилепи, кът видят циганки. Убивам ги, но ги убивам метафорично, лирично. Копеле с психично отклонение, лично откровение, че ще те убия с едно изречение. През къде ми е или през кое ми е, все ми е тая. Влизам и подавам меча на самура, който иска да разчесе главата. Влизам и показвам кой е детето на рапа, нали? Търсех баща си, не го намерих, видях, познай кой се начумерих. Той е Чичо, има брада, стига толкова, защото за късмет на батъл с мен ти трябва подкова, оле да. Давам ти чеп за весела Коледа и пешката те плъзга по леда, оле ся. Аз пък не пуша трева, бе, брат. Това фристайл е поздрав за този мой брат и любака от скрат. Правя го така, че всяка гад да се скрие. Стомахът ти секта на фри ще промие, както и мозъка. Просека, проси за дозата, докато на тебе султа ти е в повече. Човече, купона спече, така ли е? Влизам и в устата, брат, и права кариес. Ариел, да ти си малката русалка, бах ти гадната дорсалка. Кацам от сувалка, продължава с малката си лирика. Да, брат, влязали веднага става разврат. Хода до Разград и се връщам на 100 пъти си глупака, който повръщаше Боб на парти, на което дори не искаше да бъде. Чуеме, прости люде, желанието ти ще се сбъдне, ако продължиш да го мислиш. Уж си жив, бич, ти казвам бич, плиз. Твоята ми прави стриптиз, докато ти спиш. Убивам ги във винтидж, не виждаш ли, че е невъзможно да го видиш, но когато завидиш на този, който има ритм, казваш бляда shit again, man you don't know. А тебе, брат ми, могат да те изям с флоу, като Дан Колов. Са влиза пешата. Сектата влиза, братенци, по тада. Викат ми БГ рап армада. Стримите винаги правя каскада. Тънък съм в рапа, съм грамада. Искаш да ми кажеш нещо, ма не знаеш как.
Искаш да ми правиш рап, ама си слаби. Като не можете да си карате римите, аз го правя на фри, даже и съм от любимите. Думите ми да ги говоря, не можете толкова бързо, даже не може да рапирате. Като ти вляза, казвам ти, че няма смисъл. Влизаш ми на фристайл, ти го писал. Уин Дизел, Вин Дизел и Мишел Пфайфър са ми влизали на сайфър фушизъл. Манизъл, какво ти обяснявам. Добър ден, какво става, фенове? Чух, че не съм олдскул, а вече съм демоде. Къде гледаш, бе? Сектата влиза пак. Честно ти казвам, напълно не ставам върху лак. Ще те щупя, както щупен крак, след което ще се заровам в саркофаг. Ти си тъглупак и на пипам ти. Все едно гледам цигани, предозирали с DMT. Викам ги у нас на домашно. Секта, ще те пия манера копашно. Да, защото пак съм тук, брато. А ти май си се надрусал с черта трупрашно. Слушай, бро, защото цепа ги така. На лайф ли съм, искам всяка дигната ръка. Убивам ги сега, после може по-късно. От това пишлеме, майче няма по-мръсно. И наоколо връзното като магистрална фея. Ще ти дам да видиш кои са баш там у нея. Ето знаят за какво става въпроса. Ти с то прост продаван кос си бос. Освен че си бос, имаш босве, братле. Да, сектата убива и не го е бе, чакай. Демек е асексуален, влиза ми най-комерциалния бълък, го правя спонтанно изяден. Демек съм го изял стомаха си. Отивам на плажа, брат ми с антуража си. Показвам на всяко MC да не се е баба. Идвам от най-скъсаната държава. Левски ми е квартала, Варна ми е града. И както гледаш, доста фънки пак ми е стила. Убивам ми в тила, цепа врага, защото... Искаш трапли, на ти трапли, а верите ти, брат ми, пращам ги за вафли. Карам да говори Чарли Чаплин, такива като вас са ми забавни. Лакти, колена, влиза ми пара всеки инструментал. Рапирате ми много смешно, смешко. Днешно време е модерно да се рапира гейско. И това харесва ли ви честно? Влизам неуместно. Викай ми Веско Топалов. Живееш в бунгало, като погледнеш огледало. Дори то би ти се изсмяло. То флоу ми е някакъв супер противен. Влизам, а ти си от Сливен. О, там имало пико, смешнико, аз съм психове, тихо. Гово е тъп, а ти си забит в ръб. Как да рапирам така, като всеки бълбък ми рапира така, бе бълбък? Некво тъпо ми е, влизам и ги нагръбвам, братле. Да ти граем, искаш граем, получаваш граем, това ти да е.